Аз ти за вчера. Че май ще си пибирахме. Вече пасемник се. И после не дослуше. Защото това не ме слуша. И после играхме. После вече пак е се казва и сам юдения. 27 не се наспа. 27 август. Вече е паса. После играхме и ти обясна. И после Джаре куша ябълка. После матръж. Вейпинг за свърши. А понеже тъжен и тъжен. Но то веже... Нещастно, ма... Защото не трябва да се платят тези дати. Няма как да... Не, ма... Ще се върне, ма... Но вече отимаш да се върне, ма... Добре, да сега ми викаш и ми сега. Аз знам какво иска, какво е. Пред него, до сега ми викаш и викай му на него, мамо, обясни. Няма как да го иска да се върне, ако няма... Няма как. Сега Какво трябва да се върне, къде да се на върне? 24 часа трябва да се редуваме. Как така да се редувам? Защото имам часове. Аз съм тъжен. И Алтавия. Не го обиждай, много те моля. Не ми. Този не действа на 28. Как да се върне? Няма как. То вече то... Сега, бе, какво иска това? Нещо е тъжен. Той е беззащитен, защото иска да го държи, не иска да седи при тебе. Няма да седи при мен. Как така ще седи при мен? На 24 часа. Утре в 13:30 се връщаме. Как така да се връщаме, бе? О, не, аз няма вече телевизори, Томи Джери. Всичко е продадено. Ако искаш да има телевизори. Ти се побъркал вече. А без 13:30 да се върне. Може би към... чакай да Чакай, не понес... ми обяснявай ти на мене. Не викай тази. О, този е луднал. Не дай да А, ми ужас. Нещо е тъжен. Нали как да се върне? Аз върнахте към 20 към... стане добре. Върнахте към 13:30, ма... Томи Джери го няма вече. Да го... То ми ще реши има, да. Не, няма го. Ще има, да. Да, ще има. Нещо... Всичко е спрямо. Вижте, оправите си вашите взаимоотношения с Джерика и така нататък. Не става. Да, оправите си вашите с Томи Джериката. Да. Така. Представа, откъде на къде ще седи при мене цял ден и 2 половини. Всичко трябва да е равно. Аз също имам работа. Не, нека случи. Защо да е равно? Когато почне училище, една седмица тук, една Не ми седмица. викай, бе, Да. не ми вика в апартамент. Когато почне училище, пак ще се редуваме. Няма да е само с мен. Значи училище ще редуваме, да. Да, защото така. Ще говориш тихо тук. Така е, това е. Да. Значи училище ще редуваме и хипотрука ще редуваме. Точно така, да. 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 Хайде, събирай работите и да Не, тръгнем. аз ще изляза, той ще ме изпрати и вие ще ги съберете. Как така да изляза, бе? Няма да се бери нещата, бе. Мили как да се върне? Няма да се върне, ако иска да се върне. Те си се върне, ще реша. Добре си чао тогава и няма как да се върне. Аз ще те изпратя или ти ще ме изпратиш? Ако искаш да пореша, ти ще ми изпратиш и няма, аз съм тъжен. Не си добре, на. Добре, аз как да го направя? Мама, спри малко, ела. Ти ли ще... Аз ли да те изпратя или ти ще ме изпратиш? Не знам. Да съберем нещата. Ако няма да се върне аз, на 28 няма да се върне, ама аз как да се върне? Не става. Не става. Не става как да се върне. Че аз трябва да изляза. Не става как да се върне. Не става. Не става как да се върне. Не може и 30 тогава. Не може и 20. Не може и 13 часа. И 45 ще върна. Не може и 45 как да се върне. Мяне тук ще дома седите ти обясняват. Не съм тъжен. Как да се върна? Добре, аз няма да се върна. Ще седа тук и се мълча с как няма да се върна. Добре, мамо, вземи нещата да те изпратя. Добре, точка по въпрос с децата да го събирам. Как така да го взема пастите? Как няма да го взема пастите?
Извинявай тогава, ма. Когато бързо да си се обляква и да си изляза. А ти махни. На. Махни вече. Да. Или то GSM и го слагай в плика. Значи, Няма да ми викаш значи. значи след това ще хищно сложи ми пика. Кое да сло... Какво? Извинявай. Да. Айде сега да събираме и това. Стига си. А мама ще ви изпрати довиждане. Да, точно, да събери багаж. Мама ще ви изпрати довиждане. Ако се забираш, Айде, да, събери багаж. на.